Но режисьорската му дума в крайна сметка надделява с малко помощ от сър Шон Конъри. Да, бившият Бонд, тогава вече на 57 години, удря доста здраво рамо на Бей за много неща във филма. А Конъри е прикачен към проекта от самото му начало, защото кой може да се справи с един ретро-Бонд злодей, който иска да използва странно оръжие за масово изтребление, ако не самия ретро Джеймс Бонд? И във филма има много намеци, че съра играе точно това – застаряващ вариант на агент 007, но все още далеч не за изхвърляне. Той дори сам си го казва. Сега във филма героя на Конъри се казва Джон Мейсън и някои от вас сигурно ще кажат: да, къв Джеймс Бонд, като той тук се казва Джон Мейсън, а Джеймс Бонд очевидно се казва Джеймс Бонд. Не!